Здравейте хора, аз съм Пети там и днес ще отварям втората част на колекцията любопитни факти за полезните храни и напитки и приготвих пакетите и започваме да отваряме. Ще отворя ето този. По-ниско ги държа, не мога да ги снимам. И това беше баба ми. Отворя ето този. Това е за мед. Този продукт може да се определи като вече най-старият с мед, който все още е годен за консумиране. Бил открит през 1922 година в гробницата на египетския фараон Тутанкамон от Хауърд Картър. Той е бил подложен на тестове, след които биолозите установили, че пчелният продукт все още е годен за ядене. Така, и го се лепиме. Ето... Така, не съм оставила празна страничка. Така. Стана черно.